Пак съм аз. Още една доставка за април. Пристига. GoPro-то няма грам ток. Дано поне да се види как пристига, че да го мога да го документирам. Това е за Варна, като и в същото време още две пристигат в Търново, защото аз вече нямам къде да ги държа. Къде е? И тази я капарираха още докато пътуваше насам. Така че мога да кажа честито на печелившия. Ама да видим какво да спечелил сега. Да видим в какво състояние е. Дойде да се видиш колата ли снимам та. Здрасти. Здрасти. Я да видим какво си взел. Добре, Вълана е леща. Него съм го обещал да го претапицираме. И ето е там на централната конзолка едно протрито имаме. Иначе салона е мръсничък, но здрав. Здрасти. Няма да видим бързо багажника, какво се случва преди да е паднала батерията. Идеално пълен комплект. Като на снимките. Като на снимките. Както е снимана, така се пристига. Хубавото е на 100 сайти, че се държат каквото е обявено на снимките, това пристига. Ти с първия, който идва на разтоварването. Сън не съм спал. Ами това е. Ток нямаме. Колата пристигна, разтоварва се. Сега ще ударим една мивка да свалим кълта. Тя таскава и русенска от един плац. И евентуално после може да засилваме да я регистрираме, ще видим. До следващата доставка. Чао, чао!